Форматиране на текст. Шрифт, фонт. Едно от най-големите предимства на програмата Word са възможностите, които ни предоставя за форматиране на текста, който сме въвели. Хубаво е, когато текстът привлича вниманието на читателя и има професионален вид. Вие ще можете да изпитате удоволствието от бързото и разнообразно форматиране на един скромно оформен в началото текст. Тук ще ви покажем как бихте могли да направите добро оформление на текста, като използвате само командите от раздела Шрифт. Той се намира в менюто Home. При създаване на нов текстов документ, шрифта винаги е калибри с размер 11, подравнен вляво. За да се форматира текст, той първо трябва да бъде избран. Маркираме целият текст от менюто Home, Select All. Нека разгледаме иконите от първия ред в раздел Шрифт и промените, които стават при използването им. Шрифт, фонт. За промяна на шрифта на маркирания текст. При натискане на стрелката в прозореца, той се разгъва и виждате големият набор от шрифтове, които може да използвате. Не всички поддържат български език. Размер. Font size. За промяна на размера на маркирания текст. От стрелката се виждат различните размери. Increase Font Size. Увеличава размера на шрифта с различни стъпки. Decrease Font Size. Намалява размера на шрифта с различни стъпки. Change Case. Смяна на регистъра. Изречение Sentence Case. Малки букви Lowercase. Главни букви Uppercase. Всяка дума с главна буква и обратен регистър. С този бутон се изчиства форматирането. Clear All Formatting. Отново шрифта става калибри с размер 11. На втория ред в раздел Шрифт са следните команди. Получер, Bold удебелява текста. Италик, курсив наклонява текста. Подчертан, Underline подчертава текста. Със стрелката за подчертан можете да избирате стила на подчертаване. Зачрекнато Strike Through. Долен индекс Subscript. Горен индекс Superscript. Текстови ефект и типография. Text Effect and Typography. Цвят за оцветяване на текста. Text Highlight Color за промяна на цвета на фона на маркирания текст чрез избиране на желания цвят от палитрата с цветове. Цвят на шрифта. Font Color за форматиране на маркирания текст в цвят. Корекции с бутоните Undo и Redo. При редактиране на документи в Word, той съхранява информация за направените промени. С бутоните Върни, Redo и Undo от меню, от лентата с инструменти за бърз достъп, можете да отмените някоя корекция, например неволно изтриване на дума, и да възстановите оригиналния текст. Ако отмените дадено действие, то може да се възстанови с бутона Върни.
Редо. С кликване върху стрелката на командата Отмени, можете да изберете до коя команда да се отменят дейностите. Ако не виждате тези бутони, можете да ги изкарате в лентата си инструменти за бърз достъп, като изберете малката икона за персонализиране на тази лента. В този урок се научихте как да форматирате текст от раздела Фон и как да отменяте или възстановявате командите с Undo и Redo. До скоро!